Аз съм Руси Чернев. Обичам Пловдив и ще продължа да го обичам. Той е моя дом. Кандидатирам се за кмет, защото накъдето и да погледна, виждам обещания, проблеми и несвършена работа. Стоя далеч от политическите зависимости. Заставам зад града ни. Като дете съм учил в Христо Геданов, спортното и Лиляната. Знам защо пловдивчани наричат район Южен Кючук Париж, а северен Каршяка. Помня млечния бар и стария Пълдин, симфония, срещите пред кино Балкан, помня някогашния панаир. Помня как ходихме на футболен матч като на празник. 10 години бях главен редактор на вестник Марица. 10 години работихме здраво в защита на града и хората. Но не успяхме да унищожим порочните схеми, които се управляват Пловдив. Оказа се, че да си честен и доблестен журналист просто не е достатъчно. Системата може да се реформира единствено отвътре, с личен пример и визия за бъдещето на града. Имам и друга причина да съм тук. Баща съм на 3 деца и дядо на 2 внучки. Замислих се как един ден ще застана пред тях и ще съжалявам, че не съм направил нищо за бъдещето на града, в който са родени и прекарват щастливото си детство. Искаме се да живеят безгрижно, да виждат красиви улици и градинки, когато излязат от дома си, да имат възможности за спорт и забавления, да дишат чист въздух, а не да играят пред автобусите на паркиращите коли. Пловдив е уникален град и продължава да е магнит за много хора. Не втория, а първия град на България. И по време, и по история, и по дух. И потенциал на хората, които живеят и работят тук. Пловдив се развива въпреки инерцията, по която се управлява. Тревожи се за Пловдив, за хълмовете, които линеят, за река Марица, пренебрегвана с десетилетия, за детските площадки и парковете, които изглеждат като след война. Като всеки пловдивчанин се ядосвам на трафика, на липсата на места за паркиране, на разкопаните улици и булеварди, на неудобния и нередовен градски транспорт. Не харесвам всичко това. Казват, че цивилизованият град се познава по отношението към децата и към хората с увреждания. Инфраструктурата за тях обаче е с печално качество. Разбити тротуари, разкопани улици. Липса на места в детските градини и ясли. Това ли е, за което сме мечтали, когато сме избирали поредния кмет? Минавам покрай колодрума и се чудя. На кого е нужен този паметник, в който потънаха милиони от нашите пари? Близо 7 години след откриването му все още не може да се изпълни с живот, а издръжката му виси като камък на шията на общината. Когато ми дойдат гости от чужбина, с гордост им показвам стария град, римския стадион, кулата на саката и десетките красиви сгради и улици. Но внимателно подбирам маршрутите, за да не видят Чекер махала, джунглите в Марица и скелетите в Тюневия град. Не искам шумния и скъп капан да е единствената алтернатива за младите. Пловдивчани заслужават повече. Промяната е възможна, но трябват смелост, енергия и воля. Затова днес аз, Руси Чернев от Пловдив, се кандидатирам за кмет. Давам 4 от най-активните години в живота си за нашия град. Можем и заедно ще го направим. Доверете ми се с номер 46 на изборите за кмет и общински съвет.